Единение на нацията. Чудесна е инициативата на офицерството да тръгне напред с лозунга за единение на нацията. Учили са ни, учени сме, знаеме за какво става дума. Но проблема на национална сигурност не включва само въоръжени сили и в никакъв случай не се ограничава само с полиция и специални служби. Тук ще направя едно малко отклонение, за да го използвам като илюстрация. Бях трещен преди месец, когато моята внучка, която е в 4-ти клас, се прибира от елитно софийско училище, почти плачейки, защото госпожата им е казала как оня султан Путин си държи пръста на спусъка и всеки момент тук ще завалят атомните бомби и никой няма да остане жив. Това е елемент на националната сигурност. Когато в българската образователна система се е стигнало до такава груба политизация, която никога не е била, очевидно нещата минават всякакви граници. И затова темата за единението на нацията е изключително актуална. Отново приветствам те, които са тръгнали с тази тема. Аз много се радвам, че около масата има поне 3 посланници, изявени български, които не са от офицерския корпус, но са дошли, защото ги вълнува проблема за единението на нацията. От тази гледна точка, според мен, следващия етап трябва да е национална конференция, която да не се затвори в рамките на тези 100 организации, които де-факто и де-юре съществуват в България. Да има личност, да бъдат представени всички сфери. След като националната сигурност е и образованието, да има наистина индивиди, чието мнение обществото слуша по проблемите на образованието, по проблемите на здравеопазването и ред други сектори. Теологията, елемент на националната сигурност, елемент, разбира се. Така че аз бих се радвал, ако си поставиме много по-трудно изпълнимата цел, но много по-значимата на конференцията, т.е. състав да се отвори. Витрилото максимално да се отвори, защото съмишленици безброй. Въпрос е да стигне до тях идеята и всички или те, които желаят да се включат в подкрепа на тази идея. Двигателно очевидно ще бъдем ние, те, които днес са ни събрали тук. Но бих желал наистина конференцията да я видя много по-отворена и да не дискутираме 120 организации ще създадат една структура, а да говорим наистина за форум национален, национално значим, който да се слуша, с който да се съобразяват и политици, и държавници, и псевдодържавници, и всеки, който има отношение към съдбата на страната. Иначе варианти, които се предлагат, мисля, че третия вариант, текстовал е най-подходящ, той е и най-отворен, като приемам и бележката, която беше направена, че трябва да се включи без политически пристрастия. Това не значи, че правиме общество на хермафродити, всеки си има своите политически пристрастия, но не вътре. Наистина да се опитаме да се обединим около неща, които седят над партията.